първото клипче заснехме няколко пити преди да ги центрофужим. Вече са разпечатани и центрофугирани и сега ще им измерим тарата. Това е първата пита. 290 грама. Втората 265. Третата 360. Четвъртата 375. Петата рамка 370. Шестата 290. Седмата 400 грама. Осмата 445. Деветата 310 грама. И десетата 375. След като сме записали всяка една рамка колко е била преди разпечатване и центрофугиране и след това като спаднем тарата се получава това. Ето, вижда се, най-много мед е имало в 9-та рамка. Мед и восък. Почти 3 кг. Също и в 10-та, малко под 3. А първата се вижда, която беше ненадградена, просто равна рамка, над килограм и 700. Това означава, че масово да дам блат една втора. Или магазинните рамки са над килограм и половина.